Добър ден! Вие гледате емисията новини по BG7 TV. Аз се казвам София Богоева. 12 души бяха убити, а 58 ранени на премиерата на Батман в Колорадо. Масовата стрелба се разиграва в предградието на Денвър Аурора в петък. Извършителят, 24-годишният Джеймс Холмс, влезе в киносалона, като предварително закупи билет като зрител. Президентът на Съединените американски щати Барак Обама отмери мероприятията, свързани с предизборната му кампания, с думите «Днес е ден за молитви». Трагедията се разигра малко след полунощ по време на премиерата на новата версия на Батман в Аурора. Добре подготвеният за престъплението Холмс купува билет за прожекцията, влиза в кинозалата и излиза през аварийния изход, като оставя вратата притворена. 15 минути след началото на филма нахлува в залата с противогаз и три вида огнестрелно оръжие. Без да каже дума, хвърля кутия с сълзотворен газ и започва да стреля безразборно по зрителите. Равносметката е 12 убити и 58 ранени. При залавянето му, боядисалият косата си в червено Холмс заявява, че той е The Joker, отрицателният герой от филма The Dark Knight. Според полицията в Денвър, използваното в стрелбата оръжие е купено легално в местни оръжейни магазини. Любопитното е, че Холмс няма криминално досие. Той дори е защитавал доктатура в University of Colorado School по медицина. Филмовата компания Warner Brothers отмени премиерата на филма The Dark Knight Rises в Париж и в официално заявление осъди случилото се като шокиращ инцидент. Аурора се намира на около 10 мили от Columbine High School, където през 1999 година в подобен инцидент бяха убити 13 души и 23 бяха ранени. Друга трагедия се случи в България. Най-малко 7 човека бяха убити, а около 30 ранени при взрив в автобус на паркинга на летището в Бургас. Автобусът е трябвало да превози израелски туристи от летище Сарафово до Слънчев бряг. Експлозията стана в сряда, 18 юли, около 17.30 часа. Свидетелите разказват с ужас за гледката на разпръснати части от човешки тела. Този ужасен инцидент е шок за всички нас и нищо не може да оправдае смъртта и болката на невинни хора, заяви министър-председателят Бойко Борисов. В началото на годината израелските власти отправиха предупреждение за възможни атентати в Европа срещу израелски туристи. Според израелския сайт Вала Коил, лично директорът на сигурността на транспорта в Израелското транспортно министерство Даниел Шинър се е свързал с европейските служби по сигурността, за да поиска повишаване на бдителността по летищата в европейските страни, като особен акцент бил поставен на София. Министърът на отбраната на Израел Ехуд Барак определи експлозията на летището в Бургас като очевидна терористична атака. Той добави, че най-вероятно за това стои Иран или радикална мюсулманска група от рода на Хизбула и Хамас. Министър-председателят на страната Бенямин Нетаняху обвини за случилото си Иран. Той напомни, че именно Иран са били зад неотдавнащи терористични атаки срещу израелци в Индия и Тайланд. Нетаняху предупреди, че Израел ще отвърне със сила на иранския тероризъм. Чикагският консул Лила Георгиева си замина за България поради приключването на дипломатическия им мандат. Новият консул Веселина Цветкова пристигна в Чикаго в понеделник. На летище О'Хер първия посрещнаха българите, работещи на терминал 5. Те и пожелаха да продължи плодотворната мисия на предшественичката си. Цветкова е родена в Украина, завършила е международни отношения в Софийския университет. Има и 6 години като служител на Министерството на външните работи. В началото на своето назначаване Лила Георгиева бе обект на голям интерес от страна на българските медии. Може би и журналистическите критики по нейния адрес бяха причина за пасивността и по отношение на медийни изяви през последните 2 години. Въпреки това, по време на мандата си Георгиева демонстрира професионално отношение към работата и взе активно участие в обществения живот на българите в Чикаго. Лила Георгиева, която е дъщеря на известния български актьор Ангел Георгиев Ачо, който почина през февруари тази година, изпрати благодарствено писмо до представители на българската общност в Чикаго, в което казва:
Благодаря ви, че ми позволихте да работя за вас, да отстояваме заедно правата и интересите ви, да положим основите за реализирането на целите и идеите на българската общност в Чикаго. Искам да знаете, че се гордея с всеки един от вас, с изключителните успехи, които сте постигнали, и вярвам, че най-доброто тепърва предстои. Георгиева обеща, че в нейно лице българската общност тук ще има активен застъпник по света. Третата неформална среща на организациите с идеална цел в Чикаго завърши. Домакин на събитието, посветено на обсъждането на теми за дискусии по време на световната среща на българите в Брюксел през ноември, бе църквата Свети Иван Рилски Чудотворец. Обсъдени бяха актуални проблеми, които да бъдат изложени пред българския президент Росен Плевнелиев по време на срещата в Брюксел. Въпреки съмненията относно ефективността на планирания форум в Белгия, през октомври ще има нова сбирка на народните организации, бизнеси и обществено активни личности в Чикаго. Това ще стане по време на сесия на Българо-американската асоциация на 7 октомври, където ще бъде изготвен специален документ, който да бъде представен в Брюксел. Ще бъдат избрани и представители на нашата общност, които да ни представят в Брюксел. Рожденият ден на Васил Левски бе отпразнуван в първия български културен център в сряда 18 юли. Лекторът Иван Тодоров проследи живота на апостола от 37-ма година до смъртта му. Сред присъстващите бяха поетът Илия Консулов, Райна Недялкова, Добри Карабонев, представители на Съюза на българските писатели в Съединените американски щати и по света художници и журналисти. Очите на другите на поета, писателя и драматурга Иван Димитров ще се превърне в първата българска пиеса, поставена в Нью-Йорк. Това съобщи сайтът на театър Нью Охайо, където ще се играе спектакълът. Екипът търси начини за финансиране и реализация на проекта. Необходимата сума от 8000 долара трябва да се набави в следващите 19 дни. Парите ще бъдат използвани за репетиционна зала, костюми, сценични материали, хонорари и промотиране. Театър Нью Охайо е забелязал очите на другите, след като пиесата беше селектирана от журито на фестивала Hot Ink at the Lark в Нью Йорк. Тя се превърна в една от 10-те избрани сред 400 заглавия от цял свят. Преводът на английски е дело на Анджела Рудел, актриса в сериала 7 часа разлика. Очите на другите също така спечели голямата награда на международния фестивал Нова българска драма в Шумен. Цените за превоз на прословутите таксита в Голямата ябълка скачат с 17%. Решението на градските власти ще се отрази най-вече в сумите за дългите курсове. Мярката е в защита на таксиметровите шофьори. Дейвид Яцки, член на Комисията за таксиметров транспорт в Нью-Йорк, коментира: «Бензинът върви нагоре. Сега на един шофьор му трябва 40 долара, за да зареди за една смяна. Освен това, от кредитната му карта взимат по 8 долара на смяна. Така че днес един таксиметров шофьор се прибира у дома с 130 долара след 12-часова смяна». С новите тарифи от Манхатън до международното летище Кенеди, клиентите ще трябва да дават по 7 долара повече, което прави общата сметка 52 долара на курс. Американски физици извършиха проби в разработката на метод за получаване на енергия чрез ядрен синтез. По данни на вестник Daily Mail, учени от Националния комплекс за лазерни термоядерни реакции в Калифорния са създали най-мощният лазерен импулс в историята на човечеството. С негова помощ в бъдеще ще бъде решен въпросът с недостига на електрическа енергия. Специалистите са изследвали метода за получаване на енергия чрез термоядрена реакция, процес, който прилича на този във водородните бомби. С помощта на набор от 192 лазера, физиците са успели да генерират импулса с максимална мощност 500 трилиона вата, което е 1000 пъти повече, отколкото е едномоментното потребление в целите Съединени щати. На този етап продължителността на импулса е много малка, само 23 милиардни части от секундата. Доктор Ричард Патресо, старши научен сътрудник на Месачузетския технологически институт, определи опита като огромно постижение. Освен във водородните бомби, до сега подобен импулс е съществувал само в недрата на звездите, отбелязва Нюсру. Това беше и последната новина в кратката ни емисия. Благодаря ви, че гледахте BG7 TV. Аз съм София Богоева. Пожелавам ви спорна седмица.